Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Отново сме тук. Компания Long Life Corporation, единствената компания в света, която се грижи за вашето здраве, за вашата красота, за вашата младост и най-вече за вашето дълголетие. Днес ви предлагам една нова добавка. Добавка за подобряване на зрението. Ace and Face. Една добавка, с която можете да си подобрите зрението, можете да се предпазите от катаракта, глаукома, подходяща е също и за нощно кормуване, за подобряване зрителна острота. Заедно добавката, най-новата, с нашите очила 6D, които са за подобряване регенерация на очите, за възстановяване на зрението, е пълна комбинация, за да имате перфектно здраве. Ето, натиска се бутона, започва да работят, вибрация, масаж, студен спрей, топъл спрей и така 15 минути. Има музика, релакс, така че знаете, за да имате и да си подобрите зрението, трябва да започнете да се грижите за здравето си. Тази добавка е съчетание от два цвята. Вземат се през ден, понеделник, сряда и петък. И винаги с останалите добавки, които предлагаме. Колаген, добавките за разработени за мъже, за жени, сребърната капсула и най-мощният продукт, златната капсула. А също така и хормоналният продукт, който имаме, хормоналната добавка за баланс на хормоните. И винаги сутрин на гладно, с една чаша вода, половин час преди хранене и след това гимнастика, упражнения, туиз, както аз правя, когато няма време да ходя във фитнеса. Винаги трябва да сме в движение. Винаги трябва да сме в движение. Това е една верига. За постигане започваме от най-ниското ниво, се скачваме нагоре, вървим нагоре, за да постигнем перфектно здраве. Ние сме млади, ние сме здрави, ние сме сексапилни. Животът започва след 50 години. Не забравяйте! Живеем втора младост. Аз лично живея втора младост. След 50. Но вече съм и след 60. Така че подмладих се с 30 години, отслабнах 30 кг и се радвам на здраве, красота, младост и дълъг живот до 125 години. Музика, песни, танци, игра. Нашата веб страница www.medica.com. Чакаме ви! До скоро! До скоро!